Уважаеми ученици, учители, родители и гости, скъпи приятели, днес е 24 май, един от най-светлите български празници, ден на светите братя Кирил и Методий, ден на българската общност. Празник е скъп и свитен за всеки българин. В този ден във всяко българско сърце звучат безсмъртните думи. Върви, народе възродени, към светли бъднини, върви! Скъпи приятели, гости на нашия празник са детска делегация от 25-та гимназия, град Ставропол, с ръководители Наталия Александровна Кавалева и Ирина Павловна Минакова. Слово в случай 24 май, ден на славянската писменост и българската култура, давам думата на госпожа Райкова, директор на училището. Уважаеми гости от град Ставропол, скъпи учители и ученици, драги родители, днес ние отбелязваме най-светлия и най-съкровения празник в нашия календар – 24 май, празника на българската просвета и култура и на славянската писменост. Днес ние, българите, се гордеем с делото на светите братя Кирил и Методий, защото писменността е вечният завет, запазил народа ни през вековете. Тяхното дело ни даде не само собствено четмо и писмо, но и собствена идентичност, желание за просвещение и учение. На 24 май ние, техните наследници, ги почитаме и се прекланеме пред безсмъртните им ликове. Прекланеме се пред енергията и всеотдайността на всички български просветители, пазители на духовността и българската памет. Уважаеми колеги учители, вие сте съвременните просветители, които устоявате на незгодите и промените в обществото и с възрожденски дух, постоянство и търпение проправите път и откривате нови хоризонти пред бъдещите поколения. Вие сте истинските пазители на историята и носители на светлото бъдеще на нашите деца. Бъдете благословени, вие и вашия труд. Бъдете здрави и силни, дразновени и всеотдайни. Уважаеми гости, учители, ученици и родители, няма нищо по-красиво от духовността и нищо по-силно от познанието. Нека не стихва жаждата ни за знания и духовно извисяване. Нека сме честити и горди с 24 май и с увереност да посрещнем утрешния ден. Честит празник! На този ден се прекланяме пред живота и делото на братята Кирил и Методий. Тяхното слово е най-святото послание към всички нас. Ние ще продължим напред с самочувствието на българи, дали на света онази духовност, спасила славянството от гибел и мрак. Нашата празнична програма ще започне с поздрав в гостите ни от град Ставропол. Добрый день, България! И все школьники-родители школы имени Брегова. Нам очень приятно присутствовать на празднике в таком огромном значении для всей Болгарии. Конечно же, мы сегодня вместе с вами с гордостью пройдем к памятнику Кирилла и Мефодия, возложим цветы так же, как и вы. Спасибо огромное, что вы нас так принимаете тепло. Нам очень приятно. Поздравляем вас с праздником. Чистый праздник. На здравие, Болгария! Спасибо!
are so drunk. Yes, I'm going to be with you.
Thank you.